Един момент. Бали тая. Дайте друга запалка. Дай друга запалка, тук има машина. Дайте друга. Това е тази паника, бе, хора. Дайте, Значи поверието е, когато духне с листичката, нали знаеш, да си намислиш едно желание. Аз ще ти подсказах, един ден да сме заедно всички горе в рая. Изчакай. Да не опърлиш мустака, че той е розов. Айде, раз, два, три. Удрай! Може да калнете лампи. Бога благослови на